Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с Макуши. Здрасти. Кажи, моля ти, как се чувстваш тази жега? Ми, доста ми е горещо, ама аз съм си от Варна и съм свикнал. Е, тук вече малко ти завидях. Да, ми е много по-голям смок и жегата е още по-силна. Защо си точно в тази горещини в София, не във Варна? Еми, тук повече ми е интересно. То цял живот, като си бил на едно място, не може промяна, трябва да има и. Абсолютно, промяна има и в твоето творчество като че ли? Да, абсолютно, по принцип. През няколко години сменям леко стила, защото просто ми омръзва да продуцирам определен стил през цялото време. Но това не означава, че съм забравил за другите. Със сигурност и по тях се работя, но като ми дойде музата, нали, все пак това си е някакъв вид изкуство, не наблягам на да се концентрирам точно върху конкретен стил, защото така са ми казали, ами защото на мен така ми харесва и винаги гледам да изкоча с нещо уникално и че нещо, което никой не е чувал някога. В момента обаче си се фокусирал над дъбстепа, един стил музика, който като че ли беше по-малко познат в България доскоро, сега те първа навлиза. Да, значи аз много се вдъхнових като чух изпълнители като Шекел и Дъб и Боргор, които и двамата са евреи, нали, но правят невероятно груб дъбстеп, а аз понеже обичам грубата музика, за мен е важно да е интензивна и тежка, нали, трябва да ти задържи вниманието с нещо, не ми кефи да пускам фонова музика. И си правя музика, която наистина те ангажира и звучи като метал, само че електронен вариант. Добре, де, дъбстепа по принцип е малко по-спокойна, по-лежерна музика. Как се умяваш? Не и моя. Моя дъбстеп е точно за хедбенгинг. Не е точно музика за релакс. И да, как съм умявам, не мога да ви обясня точно, но ти отвътре. Бас линиите са много по-тежки, мелодиите са много по-мрачни и по този начин те нахъсва да го танцуваш, да го слушаш и да се ангажираш с него. Интензивен звук, така бих го описал като цяло. Дъбстепа остава ли за сега твоя любов или смяташ да минеш и в някой друг стил? При мен единствената константа е промяната. И винаги ще гледам да правя все по-иновативни и по-интересни неща, защото самия мен няма да ми е интересно да зацикля над едно нещо цял живот. Но със сигурност ще се концентрирам да изменя стила си по-плавно. Тоест ще може да се усети промяната плавно. Определяш ли по някакъв особен начин твоя дъбстеп? С какво се различава той от останалия? Моя дъбстеп специално го наричам индустриален дъбстеп, индустриал дъбстеп или индъбстриал, което аз си го измислих, защото просто е комбинация между индустриални звуци, синтезатори, които звучат по принцип в много видове музика, но най-вече в индустриала, в индустриал рок, индустриал метал, индустриал техно и така нататък. И сега те първо се появи стил, който се нарича индустриал хардкор. Аз искам да наблегна на нещо, което още не съществува, индустриал дъбстеп. Ето така се разделяме. Вие слушайте дъбстепа на Макуши и гледайте Music Space TV.